Здравейте, аз съм доктор Наталия Стоева и от години се занимавам с лечение на болни от бронхиална астма и хронична обструктивна белодробна болест. Основният начин за лечение на тези болни е инхалаторният начин. Дългогодишната ми практика ме убеди, че правилната употреба на инхалаторните устройства лежи в основата на доброто лечение на моите пациенти. Ето защо много държа на правилните техники на инхалиране и представям пред вас добрите техники за употреба на основните инхалаторни устройства. Инхалации с дозир аерозол помпичка. Отстранете капачката от мундщука. Разкладете помпичката 5-6 пъти и я дръжте вертикално с палец отдолу и показалец отгоре на дъното на помпата. Издишайте въздуха до край. Поставете помпата в устата. Натиснете показалеца и едновременно вдишвайте дълбоко. Задръжте въздуха, като броите на ум до 10. Издишайте. При необходимост от втора доза започнете от начало. Изплъкнете устата с вода и изплюйте. Инхалации с обемна камера Spacer. Спейсерът улеснява инхалирането и е предназначен както за деца, така и за възрастни. Използват се няколко вида инхалаторни камери. Поставете инхалатора от вдлъбнатата страна, докато уплътни. Поставете в устата другия край на камерата и впръскайте дозата. Вдишвайте дълбоко няколко пъти с задържане на вдишвания въздух и издишвайте в камерата. При нужда повторете дозата. Инхалации изибрид. Отворете капачката на инхалатора. Издишайте въздуха до край. Поставете мундщука в уста. Вдишайте дълбоко и задръжте, като броите на ум, до 10. Издишайте. За да заредите следващата доза, затворете капачето и започнете от начало. Изплъкнете устата и направете гъргара на гърлото. Инхалации с дискус. Устройството има кръгла форма с брояч, който отмерва всяка заредена доза. Отворете капачката. Натиснете палчето, което отваря мундщука, надолу. Издишайте въздуха до край. Поставете мундщука в уста. Вдишайте дълбоко и задръжте, като броите на ум, до 10. Издишайте. Върнете капака в начална позиция. Изплъкнете добре устата и направете гъргара на гърлото. Инхалации с турбохалер. Отстранете капака на инхалатора. Дръжте инхалатора изправен с мундщука нагоре. Завъртете цветната ръкохватка в посока обратна на часовниковата стрелка до съпротивление. Върнете ръкохватката в обратна посока, докато чуете щрак. Издишайте въздуха до край. Поставете мундщука в уста. Вдишайте дълбоко и задръжте, като броите на ум, до 10. Издишайте. При нужда от следваща доза, започнете с завъртане на ръкохватката в двете посоки. Поставете капака на инхалатора. Изплъкнете устата с вода и направете гъргара на гърлото. Инхалации с хендихалер. Отворете външната капачка на хендихалера. Повдигнете мундщука. Ще забележите гнездо, в което поставяте една капсула от инхалираното вещество. Затворете мундщука. Продупчете капсулата с натискане на бутона, разположен отстрани на хендихалера. Издишайте въздуха до край. Поставете мундщука в уста. Вдишайте дълбоко и задръжте, като броите на ум, до 10. Издишайте.